Какво става, хора? Аз съм Камиказ 98 и днес снимам първи епизод на Pokemon Tower Defense. Така, това не трябва да го виждате. Така, сега ще направя нов профил. Login. Start. New game. Сега ще превеждам. Интересно. Хей. Съжалявам за това, четях някаква информация за откритията на нови създания. Сега, какво щях да казвам? Да. Добре дошъл в светът на Покемон. Моето име е професор Ок, но всички ме наричат Покемон професорът. Светът е широко населен с създания наречени покемони. Ние хората живеем рамо до рамо с покемоните като приятели. Ние се сражаваме и оформяме дълбоки връзки заедно. Добре, имам един въпрос, който трябва да те попитам. Първо, ти момче или момиче си? Аз съм момче. И ще се казвам Gold, защото това е официалното име на героя в Pokemon Heart Gold, Soul Silver и Crystal и Gold и... да. Имаш смешно име. Добре, коя версия ще желаш да играеш? Gold. Благодаря ти. Сега си готов за да отприщиш свое покемон приключение. Ще се видим скоро. Не мога да чакам да се избера първия покемон. Сега идвам, хора. Така, хора, върнах се. Не мога да чакам да си избера моят първи покемон. Наистина не мога да реша. Всичките са толкова добри. Чакайте само да спусна кучето. Тук съм. Съжалявам, че не мога да го прочета. Повече покемони. Сенчести, те не изглеждат добри. Приятели, не бъдете уплашени. Доверете ми се, ние ще ги победим. Знам как се играе. Чай да увелича скоростта. Нарочно използвам покемона, който е слаб срещу тях. Успяхме! Било е само сън. Чакай, колко е часа? Трябва да побързам. Моят първи покемон ме чака. Толкова съм excited. Толкова съм развълнуван, че забравих как да ходя. Да. Стрелките. Ето. Добър ден. Добро утро, слънчице. Днес е твой голям ден. Ако искаш да говориш с хора или да проверяваш обекти в този свят, трябва да използваш интервал или копчето с Z на него. Това го научи добре. Сега побързай да отидеш до лабораторията на професор Елм. Чакай малко, изяждаш първо закуската. Поздравления, Голд. Днес ти ще получиш твой първи покемон. Толкова се гордея с теб. Видяхте да пораснеш в наистина добро дете. И знам, че ще успееш в твоето приключение. Решил ли си кой ще избереш вече?
Я говоря с този девак. Силва не си е било дома дълго време. Притеснявам се за него. О, ти не си ли взимаш първия покемон днес? Много налаги. Но това принципно е така. Зайс хаус. Are you? Така хора, не ще изпълня само част от това, което трябва да направя. И да. Ще избера Cyndaquil. Добър избор. Сега отивай отвън и играй с твоя нов покемон. Но бъди внимателен, защото мазмечта. Да провежда. Здравей, Cyndaquil, ти си моят първи покемон. Толкова съм щастлив за да те видя. Нека се играем. Какво има? Не бъди уплашен, няма да те нараня. Cyndaquil, не бягай. Да, мой Cyndaquil беше. Shadow покемон. Точно като в моят сън. И виж, останалите от лабораторията са тук също. Cyndaquil, ние трябва да ги защитим от тези Shadow покемони. Вземи бойна позиция. Така хора, върнах се. И щях да направя първата си битка срещу Покемонс. Some snazzy stuff. Smoke screen, I don't care. I love it. You're from a different world and I'm in the mood. Gold, толкова съм щастлив, че ти и Cyndaquil сте добре. Вие също намерихте моите липсващи покемони. Какво? Вие бяхте атакувани от Shadow покемони? Ние трябва да съобщим на авторитетните. Нека да отивам в лабораторията ми, където е. Да. Gold, ела тук на източната страна на града. Не давай на никой да те последва. Топа един град. Ето те мой добър стар противник. Тук що фанах покемон не толкова дълго, просто и желая да тествам неговите способности на тренер и изглежда, че ти си тренер сега. Бий ме. Да се бием. Загубих. Гол, ела тук, забравих нещо, забравих да ти дам нещо много важно. Този глас трябва да е старият професор. Трябва да отидеш и да провериш. Съжалявам, че не ти дадах това по-рано, но бях толкова заед. Това е професор... това е най-новото... Не знам думата, хора. На професор Олк. Той го нарича Покепад. Той е като компютър. Покецентър и Покедекс в ръцете ти. Ако искаш да го използваш, само използвай Покепад бутона на интерфейса. Също ето ти нови топки, покетопки, които имат силата на обикновени покетопки, но никога не бягат от тях. Весели се. Сега ще ви покажа как се работи с покепада. Може да имате покестори, част на само един покемон. Може да проверявате тук покемони от Джото, където сме ние, Канто, където се извършва действието в Pokemon Tower Defense 1, в Хоен, в Сино. Хоен ще е Tower Defense 3, предполагам, а Сино ще е 4, Юнова ще е 5 и Калус ще е 6.
Не искам. Каос. Имам някакво покемони от Каос. Не. Fuck you. Какво беше твоето име отново? Казах ти Силвър. С-И-Л-В-Е-Р. С-И-Л-В-Р. Знам, че вие момчета не сте толкова смарти, но боже. Какво каза? И така, хора, това бях аз. Намикасо 98, това беше първи епизод на Pokemon Tower Defense 2. И ще се видим в следващия епизод, когато ще продължим по под 29. И до скоро!